Сега вижда той как те изпреварва, виждаш ли, от немигъста, позволи му да се прибере, защото той малко неправилно изпреварва. Да. Защо е неправилно? Защото преди забоя. И съответно няма какво. Няма видимост. Да. Не си прецени малко момента, когато те изпревари. Какво беше важното? Когато видиш, че някой те изпреварва, какво си длъжен да направиш? Да намаля. Да отнемеш газта, така че да не му пречиш да те изпревари. Ако ти даваш газ заедно с него и вашите скорости са изравнени, той няма да може да те изпревари и да се прибере. Да, съответно. И може да се удари и съответно ще удари и тебе. Затова отнемаш гъста, за да може той лесно и по най-бързия начин да се прибере. Ето и този те изпреварва, отнеми гъста. Виж, не може да те изпревари, виждаш ли? Да. Отнеми гъста, позволи му да те изпревари. Така и сега пак. Значи колкото по-дълго стои той в лента за насрещно движение, толкова по-опасно е. По-опасно. Това видиш, че някой те изпреварва, веднага отнемаме гъста. Да. С тази кола тя няма мощност и той не може да се прибере. Да. Освен ако ние не му помогнем. Да. Здравейте! Ние сме Sigma Driving Academy. Нашият екип от опитни инструктори и модерни автомобили правят вашето обучение безопасно, ефективно и без излишен стрес.